Честито на победата на Черноморец Бургас. По-голямата част от срещата те владееха инициативата и ние допуснахме грешки и затова загубихме срещата. Имаше хубави ситуации пред двете врати. Мисля, че се получи една така приятна среща за наблюдение. Господин Зафиров, изненадали ли с нещо отбора на Черноморец? Бяхте ли го разумели достатъчно? Да, гледах го две срещи, така че това, което правиха на терена, знаех, че го правят, бех предупредил и въпреки това не успяхме в началото на срещата се ориентираме. Замяната на двата външни по двете крила, както и влизане на човек зад гърба на дефанзивните ми полузащитници, там не се получиха нещата. Но второто по време се коригирахме, играхме сравнително по-добре от първото. Плахо, много плахо започнахме срещата, не знам защо. Все пак е първа среща, това е футбол, нормално е да загубиш. Въпросът е да си играе футбол. За жалост ние така подходихме малко плахо и неуверено в началото на срещата и затова и загубихме. Господин Зафиров, има ли шанс Садова да се върне отново в Калиакра? Не разговаряли сме с него. Единственият проблем там е, че той не може да се разбере с ръководството на ЦСКА. Той има договор с ЦСКА, трябва да си уточнат взаимоотношенията. При вас приключила ли е селекцията за Черноморец? Знам, че... Нашите възможности не са толкова голями, колкото при Черноморец, така че при нас това е селекцията. При нас е приключила селекцията.